Така. Е тук застани. Така. От кого? От Сезгин? От Силвие, те ли разбрах аз? От Сезгин и Зулфие. Така? От две могили. 50 евро веднъж. Още 50 стават 100 еврата. 150. 200. 250 евро. Живи и здрави. Да дарят всички, тогава да направим един чек. Кой ще кажеш? Кой ще кажете? Става ли те? Така. Бабата има още. Добре. Чакай сега. Бабата още пари вади. От Ахмед. Зейнеп и Ахмед. 150 лева. 50. 100. 150 лева. Живи и здрави. Следващите, ако искат, после да направим един чек за цялата маса. Кой човек? Как се казва? От Амиш и Назифе 200 лева. Живи и здрави. Руди и Ани Бяла. Те се заминаха, да ли? 200 лева от тях. Сали Нихрибан 100 евро. 150 евро. Башно Сафиш. 2 могили. 150 евро. Живи и здрави. Сезгини. Аника 100. Още 100, 200. 300 лева, така ли са, брат? 300 лева. 20 лева за оркестъра. Орляш кючек. Чакай, само на секунда. Да свършим тук. 100 евро от Гошо и Алтън. Сега да направят кючека. Орляшкия кючек. Благодарим ви. Живи и здрави бъдете. Сега почвам по масите. Нали, няма какво да викам други. Айде, сега. Тук само да допредя. Вашата маса ще ви викам, да речем, по 2-3 семейства. Няма да викам 30 човека на дансинга. 5 семейства, после още 5. Айде. Данчо, гледай тук. Здравей. Да. От семейството на Меленчо и Данчо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. Кой кючек искаш? Гурбет. Специално за Велизар. И за цялото семейство на Велизар. Кючека Гурбет.
Haydi Simin abi. Gurbet gurbet, zalim gurbet, evimize ettin hasret. Bırak artık yakamızı, ömrümüzü çalan gurbet. 200, 210 и 20 и 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 300 лева, ако може Малая. Точно така. Данчо каза живи и здрави, всички да сме, цялото семейство. Много здраве и късмет от Миленчо и Данчо. Живи и здрави. От баба Цеца 100 лева от баба Цеца да продължава. Също. Да са живи и здрави. Така, бай Ради бързо ще си ходи и той. Бай Ради. 100 евро, бай Ради. Живи и здрави. Кючек ще искаш ли? Без кючек. Добре. Сега. С го почваме. Добре. С Якуб. С Красо. Най-оборотният магазин в Косово в момента. 3000 лева на ден оборот прави. Оборот, не казвам печалба. 50% печалба, колко пари дадат? Няма да ги смятаме. Така. Така. 10 точки. 300 лева от Красо. 100 лева от Бекири Бонка и 300 лева от Асан, от комшията и Зоя. Тъй, ела тука, ти много бързаш, ела тука. От Адемкото 200 лева. 200 видя ги, добре. Що се базикаш те? 100 евро от Харито. Аз знам, че не е свършило. Дядо ми Валю. Колко са тук? 100. 200 евро. 10 точки за шпикера. И 10 удара за оркестъра. Как? Кой кичек? Ела тук, кичек не щеш ли? Кичека измама.
Доволни ли сте? Добре. Айде другите. Другата половина от масата. Момчета, за посрещане на талава. За тази половина от масата. Филипчо, ти ли си пръв? Ти си най-голям от тях, да. 200 лева от Филипчо, нека да е жив и здрав. Диянчо е тук. 150 лева от Диянчо, че ги обърках. Ако ала карига? Не, ти ли? Добре, по големина. 150. Кичек ли искат си? За половината. Може един кичек да ми пуснеш. Акото е тук. 200 лева от акото. 200 лева. Бърка со жоба. От левия. Маймунуса. 10 удара. 15 удара. 20 удара за шпикера. Жив и здрав. Янито. 10 лева от Янито. Жив и здрав. Дългия. 100 евро от Аличкото и Зайрата и 100 лева от Ибранкото, Капуша. И 10 удара, и още 10 удара, 20 удара за шпикера идват. Ben seni alamadım ay. Param yok idi param. Ben seni alamadım ay. Param yok idi param. Seni benden alana aram olasın aram. Seni benden alana aram olasın aram. Ellerini tutana gözlerine bakana. Seni benden alana aram olasın aram. Ellerini tutana gözlerine bakana. Seni benden alana aram olasın aram. Сега от го почваме. 150 лева от Яшар и Сиса, Белгия. 200 лева от Юджан. 20 удара за шпикера.
Една омуртажка стъпка искат. И 10 точки за оператора. Оригинално омуртажка. Така, само 30 секунди Виена. Оригинално, оркестъра. 30 секунди оригинално Виена да направиш, да изпращане. Да изходи. Доволно ли? Ах, доволно. Боната? Айде, ла. 100. 200. 10 удара на швикера и 10 на оркестъра. Жив и здрав. Той си пуска там една песен. Авела бе, ми кралица бе, авела бе, ми принцеса бе, авела бе, ми кралица бе, авела бе, ми принцеса бе. Кел, баз, чор, те басте са чор. Кел, баз, чор, те басте са чор. Чакай само една секунда. Ще чакаш ли малко? Емо, ела тука. Двамата. Два пъти Емо и Емо. Емо едно, Емо две. Най-красивия мъж в село Плоскосо. Неговия брат. Така. Си. Така, точно така. Човека беше в Германия. Не можа да присъства на сватбата. 100 евро дава. Да е жив и здрав. Сега ба Трошко мога да реши. 200 лева от Трошко. Нека да е жив и здрав. Айде, пускай, брат. И кичува реци.
Така. Чакай сега, той е наред. Како сдела 100 евро. Како Сачос? Жив и здрав. Сашки, заповядай. 100 лева от Сашка. Още 100 става 200. 10 удара на шпикера и 10 на оркестъра. Взимам ги съм таки родки. Дай чета. Добре, Стефчо, ела ще направим един гичек. Ела тука. От Стефчо 50 евро и още 50. 100 евро от Стефчо, жив и здрав. 10 на шпикера. Я, ела тука и 10 на кобра, да. По-бавно. Ми бемол. Къде е малкия Криси? Къде е малкия? Криси, ела тука. Ела тука, ела. Ела, има една поръчка. Стефчо иска тук да го поздравиш. Той да го поздрави на клавира, да седни за малко, може, нали? Ще направи един влашки кючек да направиш. Айде. Батко ти Стефчо иска да го поздравиш. Която си избереш. Къде ти искаш? Айде там се.
Аплодисменти, аплодисменти! Така, следващия е Емо. 200 лева от самкото. Той си замина 200 лева. 200 от Метин, от Метин. На Моникото. 200 евро. И 200 евро от Емо. Жив и здрав. Така. Тахирчето. 200 лева от Тахирчето. Да направи на Сурай. Аха. Азерлейн тромпетлери. Фадиес, девятка ли или двойка ли? Девятка? Тромпетите нагласете. Айде! Си! Кой стана? Румен. Румен, айди. Ела тука. Какво да кажа? Няма пари, пари ни каза няма да даде. Ще даде, ще даде. Има. Дребни няма ли? Има. В класа, апартамент купи, да. 375 000 евро. Кой квартал? Оздорм. 375 000 евро, Мерцедес В класа, 1 милион. Нека да е жив и здрав. За него ще има яш пари после. 100, 200 лева от Румен. Тъй? От Бехан Изера 100, 200, 300, 400, 500. Да. Его, виж, не, Тос няма коса. Аз обичам оне, дето има коса. Перистачките. Дето има брада. Дето има брада. А, тъй. Да. Тос не го харесва. На Ангешо хареса. На Фикито новата. За коли работим. Отпусни се, ама не другата, дето стегни се ли, как вижте? Адела. Нали, един път отпусни се, после стегни се, беше. Те ли беше? Да видим след един месец ко ще стане. Айде оркестъра Саундър Бани, айде продължаваме ми минор. Земи се стегни и не мисли, земи се стегни и не се жели, земи се стегни и не мисли, земи се стегни и не мисли. Айде Еша! За къщи и коли, нали те? За къщи и коли работиме. Тя нали? Ема, не я знам цялата. Тай продължаваме. За къщи и коли
мачкаме, от работа се скъсваме се. Живота нас научи, с много труд изкарвам пари. Всичко не са пустите пари, здравето и здравето. Богат се чувствам всеки ден, трудни хора покрай мен. Вземи се стегни, не държали, вземи се стегни, не го мисли. Вземи се стегни и се засени, вземи се стегни, живота е един. Виждаш ли, Румене? Оркестъра е на ниво. А, така? Те са много нови песни. Сменят ми водата с уиски. Това е лошо. Така. $150 лева. Кючек. Кой той? Той е. Айде пусти девятката, брат ми. Симинар. Маймунуса. Söyle derdini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, candan sevdiğini, gönül verdiğini. Kara kaşlı yar söyle derdini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, candan sevdiğini, gönül verdiğini. Ratatatatam, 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 ratatatam. Алиманчето, той къде отиде Алиманчето? Той замина, а сянката ли живе? А сянка. Ракаш! 100 лева от сянката, нека да е жива и здрава. Същия кючек да продължи. Kara kaşlı yar söyle derdini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, candan sevdiğini, gönül verdiğini. Kara kaşlı yar söyle derdini, ne bileyim ben seni cama geldiğini, candan sevdiğini, gönül verdiğini. Sevda nedir bilmeyeni, vay haline vay. Sevda nedir bilmeyeni, vay haline vay. Oh. Тук при мен имам честа и удоволствието да поканя Алиман. Алимане, ела тук, ела. За цял ден ме ядосваш. От 2 дена ме ядосваш. Няма да кажа нищо за телефоните, айде. Его виж. Его как ме гледат сужука, шпека. Те са прави. Виж. Виж какво прави малкия. Виж как се прави. Виж, погледни, ало. Гледай. Гледай как се прави, да видиш. Защото ти не мога да видиш нещо, ти мога да се ориентираш. Добре. Давай тук сега, Алиман. Има място, има. А? Нищо не връщам, брат. Слагаш. Така, жив и здрав. 100 точки. 100. Още 100. 200. Лад къде е, ла? Кой кучек искаш от оркестъра? Бута Бурханис. По-бързо ли? Айде, 9 номер същото. Hazır mıyız?
baka baka zengin aga sen varsın yanımda güzel aga zengin parası da var her şey var arabası var evleri var var parası da var karısı da var kızakları var evleri var До година ще правим сватба. Хайде, кога чакаме? Този месец, другия месец, този месец, другия месец. За нова година стана, не стана. Кана Мукил. За нова година живот и здраве. Там съм, да знаеш, Мюнхен съм. Канжа. Сега, тук свършиха те ли? Всички минаха тази страда. Никой... Geliyor mahallenin esnafı geliyor geliyor adam geliyor mahallenin esnafı geliyor. Ала Катяла. Ала ту. Солангис. Без реклама. Оригинално без реклама. Те ли? Ай спали кандан Мюхаев. А с кя са? Сукертан мойс. Пак ти са обари играци. Яшко, тобі бактро нормак. Ярато ме ги човек. Ма, ти микрофон кад. Добре, Пепер. Ала къде кан декна. Оригинално ще има за перчето. 150 лева. Суманги се. Кичека Виена. Оригинално обаче. А къде оригинално? С бандерол. С бандерол. Айде. Айде Виена! Ра! Са! Ша! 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 Са! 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 Еше! Еше! Шо! Шо! Иша! Я! Я! Са! Са! Ша! Ша! Са! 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 Ша! Ша! Са! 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 Yaşa! Стоп. Те са най-оборотните майстори от село Полско в момента, да знаеш. Теперчето баща му го няма тук. Да сте живи и здрави, момчета. Яшко. 50, 100, 150 лева. Живи и здрави. От Вехрито. Колко са тук? 200 лева от Вехрито. Да е жив и здрав. От моя приятел Пинкото. 150. Виж как се прави. Пеперчо. Виж как се прави. Виждаш ли? Не ма забравят. Оригинално ще има. Аз ще има оригинал. Сега. Чакай сега. Мариги. Искате ли да чуете? Слушаме. Рокерски кларнет. Вънка ли ще говорим? Добре. Кона чекате кана? Ада къде? Отскормил. Те ли? Со мангиса? Со кичеко со мангиса? Со мангиса? Рамадан кичек! Айде Рамадан кичек! Атака! Същия, айде. Рокерски кючек с кларнета. Ама Дорот сачено бира. Яча! Яу! Ша! Са! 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 Са!
Към Ангел Зи, добре. Нямам проблеми. Така. 10 точки за шпикера. 50 в касата. Музиката не иска. Още 50 стават 100. Папина Купоро. Дон Дурдула. Дон Дурдулар. Айде. Papina Kupurda Don Durdula. Ay Patricio Boy Durdula. Papina Kupuna dondurdular. Acımat sesiyon uydurdular. Adi yarim nazlı da yarim. Adi yarim güzel yarim. Adi yarim güzel de yarim. Adi yarim güzel de yarim. 100 лева. Още 100 стават от Румен. Още 100 стават 200 лева. Соманги са. Талава. Виж кой иска малки. Вари, кажи на батко си. Вариш кой искаш. Мощната лава. Айде. Aman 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 aman. Aman aman oh. Aman aman oh. Aman aman oh. Aman aman oh. Сашака Джеловина. Я Живи и здрави, момчета. Гюнай. Аре готов. Добре. Чакай малко, чакай сега. 200 лева. Те ли са? 50, 100, 150, 200. Така? 10 за шпикер и 10 за оркестъра. Без музика, те ли? Що? Мог ми келено позаел, ще ти ой мангела. Манги съм ги чекоще. Со манги са. И davula dili sarmadina hovo moja botikina. I davuli lili sarmadina moja botikina. Na da da da. De da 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 dili sarkina da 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 de da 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 da. Следващия е моя приятел Емил. Айде, Емиле. Гюнай ли първо? Добре, първо Гюнай. Ти си шефа. Така. 100. 200. 300 лева от Гюная. Кой кючек искаш, брат? От оркестъра кючек иска, хубав кючек да му направите, момчета. Ама момчето сега ще чакаш малко, че... Напред ти нещо през това време, докато... За брата продължаваме. Така. Как се казва? За София! За Гюнай патрона! Айде продължаваме за Гюнай. Много специално. Специално за Гюнай. Айде двойка.
Град Само София. за София! Айде си минор! Яли, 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 но! Яли, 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 но! Яли, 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 но! Yaşa Günay! Яли, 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 но! Parası da var. Var, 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 Evleri var. var, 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 Kızanları var. var, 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 Parası da var. var, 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 var. Yali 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 da da da. 300 лева от Гюная, нека да е жив и здрав. Сега да кажем на 13-ти. Чакай да кажа. Лона дела ма те коношима. Емо, ще ти взема всички пари, ще ти взема, да знаеш. На 13 август ресторант Ашкъм. Автобуса 5 часа долу на гарата. Да не забравяйте. Нали те каза ти? 4 часа ли? Ще пустим ли тако с декларация? Айде и декларация ще пустим. Рехан, Ирени, кървави 100 евро, виж кръв има на тях. Сокерентото. Чинзенмото сокерентото. Да, добре, от Рехан отделно 100 евро. Правда даде и 200 лева. Разбрахме, приятели мои. 100 евро кървави. Сокерентото, чинзенмото сокерентото. Бена му дик сокерентото, 100 евро чинзенмото. Не са лега е? Тъй. Оригинално за викача на село Полско Косово. И така продължаваме много специално. Тук вече трябва аз да говоря, разбираш? 50 точки за викача на Полско Косово. Аплодисменти няма ли за най-добрия викач? Благодарим, благодарим. Тъй. И 50 за оркестъра. Сега да кажа, за най-добрия оркестър. Ето е. Талинер, 50 точки. От Емил. Емо. Сока Магис. Шумна музика иска. Дай напред на шумна музика. Шумна иска. Аз почвам, ти трябва да свършваш. Гласиш девятката, ти ми държиш хармонията. Семена. Точно така. И за камериста продължаваме за най-добрия видеооператор Асан оригинално. За 12 и 13 София оригинално. Ти знаеш по-добре, брат ми, за какво На става 12 Кана, на 13 банкет. Аха. Айде оркестър атака. Айде мо, айде мо айде мо, туке гила баба, айде мо, барвалея, Сега. Аз правя рекламата пък. Ти си знаеш. айде емо. Айде една шумна музика, пускай дисторжените, девятката. За емо ще пиена! Шоу! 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 Също така продължаваме за неговия принц и за неговата принцеса! Иша! Айде! Шоу! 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 Шоу!
Бързо темпо, Кючека Виена, оригинална. Хайде! Шоу! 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 Имаш пари! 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 Стига. Ние ги взимахме, стига. Стига взимахме парите на момчета. Тъй. Така. 100 евро от Емо. Нека да е жив и здрав. 100 евро и още 100. 200 евро. Кой искаш? Шумна музика Виена. Шумна Виена давай. Шоу! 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 Само барабани. Тук няма ли линейки, няма ли кучета, котки? Така, нещо шумно. И шоу! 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 И шоу! Живи и здрави, момчета! Зете! Оператора да снима, къде зете? Сещам, първо ти ли ще заряваш? Дикони си, Диконе. Как ще стана Керс? Нещо така, Керс? Най-мощното БМВ. Най-мощното БМВ в село Полско Косово. 308 коне. Тъй, Севчан, 50 евро. 100 евро. 150 евро. Дик, кил параша, Дик, не стига, Дик. 200 евро. Не стигате, де раздам аз. Има ли пишман лък? Не знам. 200 евро до сега в касата. Добре. Пускаме ли? Добре. Пускаме ли? Добре. Пускаме ли? Пускай! За най-мощното БМВ оригинално! За Гюнай! За Асенчо! Стоп. На Асенчо Кючека. Еснав Кючек, девятка. Айде за Гюнай шампиона! Yes, мамо! Yes, мамо! Пересе удара идва! Нови! Yes, мамо! Yes, мамо! Yes, мамо! О! 400 лева от Сержан, нека да е жив и здрав. Така. Парчета на виното. 50 лева. 100. 150. 200 лева. Живи и здрави. Брачет. Левски Кючек. Айде Левски Кючек. Кючекалецки!
Следващия е Красо. Десет на шпикера. Чета, вземайте си парите, ще ги взема аз. Моята песен. Красио, 100. 200. 300. 400 лева от Красио, нека да е жив и здрав. Да кажем само, че Красио отговаря там за сметките. На всяка една сватба Красио стана писар. Секретар, писар, сметките минават през него. Виена Кичек, оригинално. Айде, Виена! Така. Тук искам 100, 200 лева, чакай, 200 лева от мене и 150 лева идват от Феса, от Алито, на Норито сина така. 150 лева, нека да е жив и здрав, 200 лева от мене, 150 лева от Алито. Следващия е Расим, Расим Малагът. Расим Баба, Холандия. Кой е Емил? Емиле! Ела тука! Емиле! Емиле! Ела тука! Да. При тебе и парите не свършват. Аз не мога да разбера, тази сватба минаха 20 дена от сватбата. Още пари вземаш. Каква е тази далавера, не мога да разбера. Сей си ги е, оцина жена. А? Да. Да е жив и здрав. Ако има още някой да дойде, да не се разкарвам 5-6 пъти да става. Дик сол парал дой си, Дик. Така, момчето заказя тогава. Не може да дойде. 200 лева от Расим. Да са живи и здрави всички момчета. Някои не можаха да присъстват, други пропуснаха. Не е за сърдене. Живота е пред нас, ще има да се събираме и на други сватби. Само да сме живи и здрави и да се уважаваме. Това е. Жив и здрав, брат ми. Жив и здрав. Така, 200 лева даде Расим на бата му. Сега продължаваме. Факс Расим, само че за Велизар. 100. Още 100 става 200. Какво искаш? 200 лева? Какво искаш? Кой кючек? Левски кючек, оригинално. Така, нима забрави Расим, как ще ма забрави? Охо, стига. Стига ли, то са напълни вече. Охо. То са напълни. Стига вече, наистина стига. Не искам, стига де. Кома направихте вие? Стига, то няма място, стига! Мамо, стига. Благодаря. Не може, не си давам работа. Ела тук, ела. Ела, от тебе ще взема, ела тук. Сома гела. Пак на мене ли? Добре. Аз ще ги дам на оркестъра.
да направят един кичек. Една Виена да направят, айде. Следващия е батко ми Салито. Добър вечер. Много им приятно да те видя. Добре дошъл. Бурхан. Ела, брат. Ела, има на поръчка тук специално. Яш пари! Аз съм на работа, извинявам много. Някой, ако имам претенции... Разбрахте ли са? Айде една девятка. Ето, видя ли? Ама тя ти нагласи ли? Ти нагласи ли? Скарай. Така, 20 евро. 20. 40. Арар. Ей, това е. 60 евро. 80 евро. Усили малко дисторжена, маничко. 150 евро от Салито, нека да е жив и здрав. Dede, zengin dede, patron dede, esnafo dede, oh oh oh. Adi dede, zengin o dede, patron dede, oh oh. Alelelele, alelelele. Евро. Живи и здрави. Следващия е моят приятел. Добър вечер, приятели мои. Първо да се запознаем. Как се казваш, приятел мой? Милен съм аз. Много ми е приятно да се запознаем с тебе. От Шени и Айтен 200 лева. Жив и здрав, брат ми. Какво да направим? Чакай сега. Тъй, Бурхан, 5 лева за тебе. Мисля всеки мела и тенджера. 10 лева са, 10. Mesajı ki çiçekli spirita me vanoski me mayda tenge. Mesajı ki çiçekli spirita mesajı ki me mayda tenge. Ale para chale tuke galvas, ale para chale tuke bas bas, ale para chale tuke galvas. Ale panas amor Живи и здрави. Следващия е батко ми Цацолата. Николай, че ела тук до мене. Чакай, че правя снимка. Готово вече. Сега ела тук. Е тук. Оператора да снима.
А, така. Точно е тъй искам да застанеш. Може и е тъй. Добре. Къде е Митко? Къде е Митко? Някъде замина. Най-мощният кючек. Какво е то? Съйсил. А кер ми каза, кера смони се. За Мерцедеса, за БМВ-то. Съйсил. Сойдере. О, ще направите ли момчета? На Сойдере. Точно тя. Точно. Я! Айде си! За най-мощното БМВ. За най-мощното БМВ! Азърбайджан! Штибиди дом, yes, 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 штибиди дим, штибиди W, yes, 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 yes. Елате ми на сата, елате ми на сата, 4 по 4, 16 винтила, най-мощното БМВ. 150. Като светкавица, Пил. 4 по 4, 16 винтина, най-мощното БМВ. Yes, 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 штибиди дим, штибиди W, yes, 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 yes. Елате ми на сарта. Продължаваме ли? Продължаваме. Штибиди дом, yes, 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 штибиди W, yes, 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 yes. Най-мощното БМВ. 4 по 4, 16 винтила. Вдигайте ръцете горе. Шоу! Кючеци да играем, от всеки да ви пишем. 6. Вдигайте ръцете горе. Кючеци да играем, от всеки да ви пишем. 6. Николай, доволно ли? Доволно ли? Дай ми още 5 лева. Тъй. Сега. Тази част доди, сега